Господин Димов, Созопол ще зимува на първо място. Изпълнени ли са целите, поставени от вас като директор на отбора? Да, благодарение на момчетата, на треньорския екип, за това, че тази задача, която им бях поставил в края на полусезона, да бъдем на първо място, я изпълниха. Благодарен съм им за това, че през целия сезон ние почнахме доста рано. Съградихме изцяло почти нов отбор. Работиха много. Труда се възнаграждава и винаги им повтарям, че няма невъзнаграден труд. Ето, последния кръг победихме отбора, с който спорим за първото място и се изкачихме заслужено на тази позиция. Но здраво съм стъпил на земята, предстои ни много работа, а и на треньорите сега ще им кажа, когато се видя с тях още тази вечер, че тяхната работа в момента, от утре нататък, става още по-трудна и треньорския екип и аз в почивката, когато футболистите почиват, ние ще работим два пъти повече, за да може да свършим работата и да посрещнем новия сезон така, както искаме. Цялостната ви оценка каква е за представянето както на футболистите, така и на треньорския екип? Млад екип. Аз когато им така гласувах доверие, бях убеден, защото този екип, който е начало в момента в спортно-технически на отбора, близо 8 години е бил под мое ръководство и виждах как искат да работят, желанието да вкарват нови методики, желанието да правят нещата така, както са правилни според нашето виждане и според съвременните начини на игра, ме обнадежди и затова съм им гласувал доверие. Всеки дневно виждам как работят с тези млади футболисти, а отделно футболистите, как ги слушат, проявяват респект и, което е най-важното при нас, колектива и дисциплината са водище. Това ми прави впечатление и заради това съм щастлив, че имам такъв екип около мене. Може би няма по-подходящ човек да питаме за това. Имаше смяна на властта в Созопол като град. Знаем, че господин Панайот Рейзи до сега беше твърдо зад отбора. Очакват ли се някакви катаклизми в клуба или ще продължи Созопол да бъде финансово подпомаган от общината? Това е в момента любимите. Това са любимите думички в момента на няколко отбора, 2-3 около нас, но тук е момента, ето сега да го заявя и в ефир, защото знам, че ще се гледа и ще се чете от доста хора, да ги успокоя, че футболен клуб Созопол до сега беше под една егида, а сега ще бъде по друга и смея да твърда, че в разговорите с хората, които са начало на този град, проявяват изключителна загриженост и днеска имаше представители на хората, които заслужиха да бъдат начало на този град и на моите съграждани и показват една загриженост и съм в разговорите с тях дълбоко убеден, а и виждайки как така със страст говорят за футбола, нещата ще бъдат, да не кажа, отлични, но много добри. Защото виждам какво се говори в срещите ни и така нататък. Ще направим така, че отбора, целта му, на която ще бъде отново завръщане в професионалния футбол, да я изпълним. Винаги съм го казвал едно нещо. Ако не успеем, няма да успеем ние, хората, които ежедневно тренираме и играеме. Но при нас няма на всяка цена. Това е винаги било и характерно за отбора на Созопол. Защото аз съм убеден в техните качества на футболистите, а и в качествата на хората, от които зависим, че целта ще я изпълним. Нещо друго. Често ми задават въпроса, нали сега стария кмет, новия кмет и така нататък. И един пример. Новия кмет на града Тихомир Янакиев, хората не знаят, но ще го кажа, той не е тайна. Ами баща му на Тихомир Янакиев е бил
Не съм сигурен, ще проверя в историята на клуба, но един от най-дълго задържащите се треньори по футбол на първия отбор. Във времето, в което бе жив и благопрости, той беше един от хората, които, върху които се крепеше футбола. Сина на Тихомир Анакиев е в детския отбор. Така че е ясно, подосеща се, че този човек милее за отбора. Благодарим на всички, които ни помагаха, и благодарим на тези, които ще ни помагат. Защото този отбор е на града, не е на име на Еди кой си. Този отбор е на града и отбора ще става все по-силен и надявам се, нека да минат новогодишните празници, ще се усети. Както се работи в момента по селекция и по други неща, така ще бъде съобщено условно след нова година нещата, как ще продължат. Със сигурност сте запознати с други слухове, които се носят около Созопол. Да, ако трябва да успокоите също така тези, които ги казват, остава ли Румен Димов изпълнителен директор на Созопол? Такава, как да го кажа, сентенция, аз знам какво се коментира и какво се говори, просто няма. Румен Димов е в този клуб, аз не съм вечен, но Румен Димов е в този клуб и управлява този клуб 10 години. Вижда се какво сме направили под моето ръководство, вижда се как работим и, как да кажа, то не е характерно да говоря за себе си, нали, еди какво се еди, що се, но очакват се много хубави дни на този клуб, начало с Румен Димов и с останалите хора, които ще ми помагат. Благодаря.